Здравейте на всички! Набързо ще ви покажа как да извършите плащането за изпитът на 28 август през системата. Първо влезте в профила си, отидете на заплащане, след което ще ви отвори тази форма. Изберете пакет, ако не ви е избран в момента пакета, слезте най-долу, трябва да виждате Програмен Basics, примерен изпит 28 август, записване 50 лева. Изберете този пакет. След това отидете от долното подменю, изберете форма на плащане и изберете EasyPay, понеже ще е най-лесно за всички ви и най-ефтино. След като изберете EasyPay, ако плащате с друго лице, кликнете желая да заплатя с друго лице. Ако желаете фактура, кликнете желая фактура. След това натиснете продължи. Изчакваме сайта да зареди. Така, както виждате, на втора стъпка сме в момента, която е потвърждение. От тук просто вземи EasyPay номерът си. Нищо повече не трябва да правите. И това е 10-цифреният код, който ви трябва. Просто отивате, както видяхте, веднага получих имейл SoftUni University, който ме уведомяват какво трябва да направя. След което взимате този номер и да кажете, запишете този номер и отидете до най-близкият представител на EasyPay. Вероятно ще е някоя каса и оттам кажете номерът и платете с този номер, за да може да ви е валиден за плащането за изпитът на 28. Лек ден, ако има въпроси, потърсете softuni.bg на info@softuni.bg.